Това не е просто лазер. Това е много повече. Това е улеснение, движение, продуктивност, мобилност. Това е да възвърнеш чувството на контрол. Без лекарства, без рецепта и без болка. Тези процедури са безопасни, без хирургична намеса. Това си ти, с изваяно тяло, с по-гладка кожа, независимо дали си с пълна фигура или с малко мастни депа. Това е увереност. Да се издигнеш. Да подадеш ръка. Това е излекуване. Презареждане. Подмладяване. И то на една ръка разстояние. Това е самоувереност. Самоуважение. Това е онова петъчно настроение. Това е благополучие. Любов. Щастие. Това е твоята усмивка. Това е наука, мания, решителност, безкрайно научно изследване. Непрекъснато развитие. Нашият непреклонен стремеж за промяна. Това е усъвършенстване. Ерхония. Твоето по-добро аз.